Специализирана телевизионна информация. Специализирано предаване за хора с увреден слух. Добър ден, драги зрители! В постоянната ни рубрика за здраве преди време ви представихме първия извънстоличен център за кохлеарна имплантация у нас – отделението по ушни, носни и гърлени болести към болница Тракия в Стара Загора. Центърът се развива успешно и отново сме тук по повод поставянето на нов активен имплант за подобряване на слуховото възприятие по костен път. Този имплант, който се нарича Bone-Bridge, е съвсем наскоро на пазара, т.е. е една съвсем скорошна разработка, която е много обещаваща от гледна точка на това, че има пациенти, на които след, да речем, многократни интервенции, това е единствената възможност те да чуват, използвайки техния слух по костен път. След прецизен подбор на подходящия за имплантацията пациент, комисията се спира на 49-годишната Мария Тодорова от град Гълъбово. След като направихме анализ на медицинските данни и на всички други данни, свързани с възможността да имплантираме такъв един вибрант, извършихме всъщност тази оперативна интервенция в рамките на нашия оперативен курс, който провеждаме на всеки 2 години с гости от Германия. Състоянието на пациентката преди оперативната интервенция беше такова, че тя практически не чуваше с лявото си ухо. Дясното ухо, както споменах, беше увредено от това, че тя работи в среда с наднормни шумни вибрации и реално пациентката имаше големи затруднения в общуването и ние се колебаехме дали да мине тя към конвенционален слухов апарат на здравото неоперирано ухо или да поставим тази система Bone-Bridge на вече оперираното ухо. Мария, как се чувстваш сега? Добре. Нямаш вече се спя на него. Не, спя се на него вече. Преди операцията ми беше притеснително, нали, дали ще се получи, дали не. И докато ми сложат импланта, се притеснявах, обаче като го сложиха, мина са месец и половина някъде, ми сложиха процесора отвън. И чувството беше страхотно, понеже от над 28 години не бях чувала птичките да пеят. И всеки шум се чуваше и беше много дразнещо от начало, докато свикна. Сега вече го нося много часове, 15-16, на работа ходя с него. Махам го в определени моменти, от страх да не го загубя на самата работа. Иначе чувам прекрасно, още като стана го слагам. Не ми трябва да увеличавам и телевизора даже. Чудесно се чувствам. Изненадата за нас, както споменах, е, че след като имплантирахме тази система, резултатите бяха такива, че тя в момента чува по-добре с оперираното ухо, тъй като системата Bone-Bridge, която предава звука по костен път, дава много добро разбиране на речта. Ние нямаме много опит с този вид имплантируеми системи, но това, което наблюдаваме, е много обещаващо. Скъпо е, за съжаление, все още не се поема от здравната каса. Много благодаря на целия екип, на доцента и на колегите му, че ме избраха мен и ми дадоха възможност за втори шанс, понеже нямах друг шанс, няма какво да го направят повече от това. Здравей, отговаряй, сядай.
Как си? Добре съм. Чувам се идеално. Главата продължава ли да те боли от време на време? Не. Започна работа? Почнах работа. Махам го само по време на работа за малко време, да не го изгубя от страх. Иначе си нямам проблеми. Чувам се и вече всичко край мен. За мен лично беше изключително интересно какво се случва след самото включване. Когато бяхме тук, тя е все пак голям човек, може да даде обратна информация. При самото включване на импланта, първата реакция беше това птички ли са? Което за мен беше изключително показателно за това какъв успех има и какво всъщност ще се случва от тук нататък, как се променя чуването й. Както отбелязахме, 3 пъти са направени настройки и повече не е необходимо. Чува много добре. Първоначално имаше леко главоболие, което е абсолютно нормално след поставяне на имплант. Гласа се промени, изчистиха се звукове, но тя сама успява да контролира всичко това и мисля, че от тук нататък много добре ще се справя. Всички знаете, че слуховите апарати се подменят на всеки 5 или 6 години, а при децата и на 3 години, в зависимост от това какви са уврежданията при работещи, при пенсионери или деца. За кохлеарните импланти до сега сякаш не е мислено в тази насока. Отделно, че преди да се сложи кохлеарен имплант на всяко едно дете, то носи слухови апарати. И всички родители на тези семейства познават много добре механизма на получаването на слуховите апарати чрез Агенцията за хора с увреждания и в един момент те получават един кохлеарен имплант, който е без такъв срок на експлоатация. Естествено, като всяка една система, тя от една страна остарява, електрониката, знаете, много бързо остарява, от друга страна, през този период от време навлизат нови технологии, които дават много по-големи възможности на новите системи на външното тяло на кохлеарната имплантация. Има един друг въпрос, който също не е намерил решение в нашето общество. Това е за рехабилитацията на децата след кохлеарна имплантация. Единствено по клинична пътека, т.е. това, което се заплаща от здравната каса, е да може да се настрои кохлеарният имплант в рамките на 1 или 2 пъти в годината или в зависимост от това колкото е необходимо. Самата рехабилитация от сурдопедагози, от логопеди и така нататък, тя някакси оставена е на плещите на родителите. Тоест никой не е помислил за заплащането или за уреждането на този въпрос. Затова може би ние търсим помощта на такива организации, които са на деца с хора с увреждания и така нататък. Тоест това нещо също би следвало в България да намери някакво законово решение. Екипът от специалисти на доцент Петър Руев е изпълнен с желание за усъвършенстване, за въвеждане на новите технологии в областта, в която работи, за подобряване качеството на живот на пациентите. Капаци за шахти – истински произведения на изкуството. Токийската гара е вратата към столицата на Япония – Токио. Докато тълпи от хора, които бързат за работа и туристи преминават през нея, ако случайно погледнете надолу в краката си, ще видите, че капаците на шахтите са най-различни. Тези, например, наричат ги истински произведения на изкуството, а уникалните им модели са популярни не само в Япония, но и в много други краища на света.
Популярни са и различните събития, които събират хората около тях, за да ги видят. Решихме да се разходим из Токио, за да разгледаме различните капаци на шахти, заедно с един специалист в тази област. Има два основни начина човек да се наслади на тези капаци. Единият е да разглежда красивите модели, които са форма на улично изкуство. Другият е да разгледа капаците, които са били направени още преди Втората световна война, които са форма на улично културно наследство. Нека да разгледаме някои от тези красиви модели. Това е пристанищният град Йокохама. Тук капаците на шахтите показват сцени от живота на пристанището. А това е град Осака. Тези капаци на шахти пред прочутия замък показват символа на Осака. Капаците на шахтите в Япония отразяват известни забележителности, животни, цветя и други местни символи. Те наистина са лицето на общността. Освен това, може да започнете да колекционирате снимки на капаци на шахти от всички краища на Япония. Този човек е решил да ги снима. Когато сте в Япония, обърнете внимание върху какво стъпвате. Със сигурност ще откриете някои много интересни неща.